Сега ще ви покажа комплекс от упражнения, които при редовна практика повлияват отлично на проблема с двойната брадичка. А това именно ето тази част между шията и брадичката, която с напредване на годините увисва много неприятно. А причините са основно неправилната стойка, изкривяването на шията напред, поради постоянното вторачване в мобилни устройства. Друга причина е натрупването на масна тъкан в тази област, поради наднормено тегло, или пък отпусната мускулатура поради бездействието на мускула платизма, който отговаря за тази област. И сега ще раздвижим точно този мускул. Ще започнем, разбира се, с вземане на правилна позиция на тялото. Гръбнакът е вертикален на пода, гърдите са отворени, раменете отпуснати назад, лопатките една към друга също назад. Първото упражнение, което ще направим, ще е натиск с юмрук към платизма. Ще го направим в два варианта – статичен и динамичен. Ще започнем с динамичния вариант, при който юмрука оказва натиск върху платизма, а главата оказва съпротивление на юмрука. Да направим 3 серии по 8. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Почивка. Втора серия. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Почивка. Трета серия. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чудесно. Почивка. И преминаваме към втория вариант статично. Юмрука ще оказва натиск, но главата няма да оказва съпротивление. Трябва да усетим тонизиране вече в тази област на платизма. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Почивка. Втора серия. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И последна трета серия. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чудесно! Сега да отпуснем шията. Правим кръгов движения. Цял кръг в едната посока. Внимателно. Леко. Да не нараним нещо. Още един хубав цял кръг. Обръщаме посоката. Внимателно. Хубаво изтегляме. Да отпуснем мускулатурата. И връщаме в изходно положение. Преминаваме към следващото упражнение. За него ще ни е необходим един обикновен
лист хартия, който ще задържаме с брадичката към ключицата. Ще натискаме силно, за да усещаме напрежение в мускула платизма. Започваме. 3 серии по 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Почивка. Втора серия. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И последна трета серия силно натискаме, без да се отказваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чудесно! Сега да отпуснем шията, като наклоним ухо към рамо. Ухото се опитва да достигне до рамото. Рамото е опуснато надолу и ухото се опитва да го достигне. Пускаме още и още. Срещу положната страна усещаме силно разтягане на трапецовидния мускул. Още малко. Още отпускаме хубаво. И си помагаме и с ръката. Придърпваме срещу положното ухо. Да усетим още по-хубаво разтягането на трапециус. Много бавно връщаме в изходно положение и повтаряме същото на другата страна. Леко. Ухо към рамо. Още спускаме. Бавничко. Пускаме хубаво. Отсреща да получим хубаво разтягане на трапецовидния мускул. Да ни бъде много приятно. Помагаме си с ръката да натискаме още главата надолу към рамото. И връщаме много бавно в изходно положение. Преминаваме към следващото упражнение, при което ще използваме най-силния и масивен мускул в лицето, а именно езика. Ще направим упражнението в два варианта, статичен и динамичен. Ще започнем с динамичния вариант, при който изплезваме силно езика напред и нагоре към носа и го прибираме. Изплезваме и прибираме. 3 серии по 8. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Трябва да усещаме силно напрежение в корените на езика. Ето тук, където е мускула платизма. Втора серия. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, почивка. И последна трета серия. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чудесно. Сега да направим упражнението в статичен вид, т.е. ще направим 3 серии, като само задържаме нагоре езика, без да го прибираме. Ще броим на ум. Започваме. Първа серия. Втора серия. Чудесно. И последна трета серия. Чудесно. Всеки индивидуално може да достигне. Някои достигат носа си, други по средата на между устичката и нослето, който където може. Важното е да се полагат максимални усилия. Да отпуснем сега врата, като издадем брадичка към рамо. Максимално завъртаме и задържаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Бавно отпускаме брадичка. Докосваме до лекотето и рисуваме по кръг. Хубаво натискаме, докато брадичката достигне до срещуположното рамо. Хубаво извъртаме отново и задържаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Връщаме в обратна посока и суваме с брадичката по кръг по деколтето. Достигна обратната страна и бавно връщаме в изходно положение. Ще направим още едно упражнение, което се нарича пилешка шия. Ще изнасяме брадичката напред, както правят много птици. Ще направим 3 серии по 8. Напред и нагоре изнасяме брадичката. Ето така. Ще има напрежението в платизма. Започваме да броим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Почивка. Наляво, надясно опускаме. Втора серия. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Трета серия. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раздвижваме наляво и надясно. Чудесно! Сега преминаваме към една много приятна практика. Масаж с камък гуаша. Аз ще използваме такъв сърцевиден камък. Ще ни е необходимо и масажно масло, с което да направим лесно движението на камъка по лицето. Размазваме няколко капки масло или серум в ръцете, хубаво да го загреем и разнасяме по лицето и шията. Челото и веждите. Така. Хубаво омазнили лицето, но не и прекалено. Започваме масажа с камъка. Ще използваме ето тази дългата част на камъка. Да започнем с масажи на подбрадието. От средата на брадичката към дясната страна. Движим до ухото. До срещната страна придържаме за по-добър баланс. Сменяме страната. Сега с ето тази тук, сърцевидната част, по-малката отгоре, по-голямата отдолу, минаваме точно по ръба на челюстта. Много първо на едната посока, после на другата. Придържаме до ухото. От средата на брадичката до ухото. Натискаме умерено, да не си образуваме някоя синина, но достатъчно, за да раздвижи мускулатурата. Сменяме страната. Придържаме. Усещаме припукванията. По този начин махаме срастванията. Може да е малко болезнено. След това ще сме си благодарни. По този начин много добре кръвоснабдяваме цялото лице. Достатъчно. С по-дългата част на сърцевидната област минаваме по брадичката. Ляво надясно. Чистачки.
Добре. Сега отново с дългата част. От ъгълчето на устата под скулата до ухото. Отново можем да придържаме. И извайваме скулата. Меняме страната от ъгълчето на устата. Скулптурираме скулата до ухото. Натискаме, не просто галим. Натискаме добре. Да изваем скулата. Следващата линия, по която минаваме от основата на носа, през средата на скулата до слепоочието. Точно през скулата. Размасажираме слепоочието. Много е приятно с кръгови движения. И преминаваме от другата страна. От основата на носа, точно през скулата до слепоочието. Натискаме умерено. Чудесно. Сега да минем точно под очите. Така премахваме тъмните кръгове. Придаваме по-сиян вид на кожата. Отваряме погледа. Помага и за премахване на финни бръчици, пухнали очи, тъмни кръгове. Под окото до слепоочието отново. Другото око. Сега минаваме линията под веждите с по-дългата част на глаша. Така, хубаво рисуваме под веждата и вбутваме от основата към края. Да отворим погледа, да вдигнем веждите нагоре. Другото око. Сега ще рисуваме вежди над нашата вежда няколко пъти, докато достигнем до скалпа. Ето така. Така, обработваме и челото.
над другата вежда. Много рисуваме няколко вежди до космената част. Над самата вежда и още няколко пъти нагоре. Всеки индивидуално, според размера на неговото чело. Сега отново с широката част на гласа ще обработим цялото чело. От средата от веждите нагоре до скалпа. По средата, от другата страна. Още веднъж. Хубаво избутваме. Чудесно! И така това беше. Показах ви серия от упражнения с двойната брадичка и масаж с гуаша за лице, който тонизира и придава сияен вид на кожата. Благодаря ви!